И здравейте! Днеска ще снимам в един нов сървър на Майнкрафт. Абе, забравих как се казва. И здравейте всички, аз съм Бел 901 и в момента с един френдс сме се разменили комповете и това е за да съпробваме, в смисъл да видим Кой ще докара по голям рейтинг в канала му. Да. И той сега играе, аз съм на неговия компютър, който е точно до тук и е пълна развалина. Я ти да. Не стига, че ти го дадах. Да. И добре, сега ще играем Skywars. Как си стегли? И вижте как с въдица съм се хванала тази въдица, те с книги и глупости. Да. И той снима стек черпак, нали? И виждате как се е бъгнало. И то на всички е така, предполагам. Защото и при мен е така. При мен преди не беше маса, нещо се е бъгнало. Да. Добре, ще дойдем след малко, като почна. Добре. Да си взема лук. Иначе готин текстчер пак. Аз тук играя някакви Майнкрафт игришки онлайн. Хора, аз ще играме Майнбокс. Диамантен меч. Create a new world. Не мога. Survival. Пепчо. Чувате как штрака клавиатурата на стария му компютър? Добре. Но от сега ти казвам, не мога да играя с този текстчер пак. Аз мога. Смени си го, направи си го без течар, пак аре. Така, seed number. Добре, create new world. Така. Добре, чакай де. Да знаете, че не смело си говоря. В смисъл поне да знаете какво правя аз на неговия комп. Така. В смисъл, че не мога да се ползва Майнкрафт и нещо такова, защото лагва. И то зверски. Да. Се затваря бавно. Аз си взимам. Компютър, но сега стига толкова претенции. Добре, сега след малко ще дойде само да се на текстчер пак. И пак се върне. На Пайнер се чуват с най-добре. Добре, така. Само тук да счупа блокчето. Така. Аз съм имал... Виж на какво игра човек. О май гад. Каквото и бе. Не знаеш, че има Майнкрафт с 2D. Ти това нали да виждаш и така, както е. Ти нали с истинските неща от Майнкрафт и си играеш там от какъв да е world. Нали там си избираш. И останахме 3 човека, 2 без мене. Аз играя Колко нещо подобно на Майнкрафт с 2D. Нали ти има такава Майнкрафт. Make call. Съм с някакви слушалки. Значи, и пия странички и спитка и отивам да убивам ония. И какви са те сарати тук на клавиатурата? Добре, стига толкова... И къде замина този по дяволите? Човек, аз игра нещо друго. Това ми е тъпо. Ти хора, само за ваша информация да кажа, че може да играете Майнкрафт в интернет. Нито май. Такива неща измислят. Пък и Майнкрафт е популярно и заради това съм направил. Добре, хвърлих на нужните работи. И облак минава през мене, който ще го махна. Нервно. Скинкрафт. Ще си правя скин. Имам 2 перли. Окей, къде е ония слабак? Е там, на главата ми отгоре. И на спирката ли беше, на главата ми отгоре ли беше? Плей.
Не стига, че по време на клиповете си пееш челки, пък ми са... Ей, това Твой, е за... Оли... Забавление, какво толкова? Да, бе. Излагаш се, бе, Пепчо. Не викай Пепчо. Ще казвам. Той не прилича на нищо, той ще се направи такъв. Може и да има още клипове с Ето мен. това, Аз съм ако е специален. робот, глей, това ако е робот. И може да снимам още, Бегра. понеже аз съм специален. Не си специален. Ти Ами си явно твой... Поня ще го трепа. Я глей. Си скрипър има човек. И я глей. Робот с прикрип. О, не мога оцеля. Това е робот. Не знам аз какво е така. Гол. Спра скин тук. Игре. Така, милионер. Добре. Къде е този? Ставам така хет. Хо-хо. Как Добре. много целя този е? Добре, така сега ще си направим лицето. И почти го убих този. Това сме направили. Осъзнах нещо. Отивам да го убия. Паднах. Паднал, вярно ли? Оле. Ми Бог да та просто, че си паднал. Мисля да отида на някоя друга минигейм с играчи са изнели. Бро, Ще спра клипа за малко. И пак сме тук. Да, на той пейнтбол. салона. Аз му разбрах паролата. И ще вляза. Да. Повлиза. Аз мога да си я смена. Аз паче тя И джойнах и ще играем 5 на сега. Аз къв съм бял. И то с много. Чува се, как да си направя. Чакай. Не, и ти. Това го махам. Абе, И хора, Нищо. кажете, че да си пее някой човек чак ги в клиповете е просто за забавление, така че... Да. Той започна. кажете хай на тубата. Да. Почнахме Никой не ли? кажа хай. Те май тук Не, няма- 20 секунди. То сигурно тук няма българи. И заради това не могат да разберат. Техен си проблем. Момиче! Муци! Мицинка. Да, ще почваме ли? Ще почвате, да. Ще почвате. Добре. 20 секунди. И така. Човек, ти го знаеш в Майнкрафт в Аз ти обещавам. Колко момичета имат, те там са само момичета. Обещавам ти. Ще Хора, харесайте и се абонирайте. Да. И гледайте колкото се може повече пъти да му вдигна рейтинга да победа. Не знаеш, че то пак рейтинга си остава за мен и абонатите. Да, ма просто искам да ти кажа. Добре, благодаря. Па не ми пука за хората, бе. Кака не ти пука, бе? Не ми пука. Извинете, да, Пука ама... ти за всички. Ама не за мен. Да. По-скоро ти пука, защо не ме печелиш абонати. Нали си ми фърля сега? Добре, как умрях? Yes, не съм толкова зле. Да, не си зле. Ама изобщо. Само те са манерли чата. Нищо. Стих са. Всичко се сещам. Добре. Поне когато си правя скин, не лаги.
Добре, тук взехме. Тук сме най-великите. Тук сме най-готините. И умрях 2 пъти. Да, заради това сме готини. Но какво? Може да ни превземат. Но аз няма го позволя. Защото ти си пич. Или не? Thank you. Ай! Чакарака. Видяхте ме, муха. Така с. Муха мръсна. И ма победихме. И да, победихме. Ще изчакаме до следващата игра. За да не стане толкова дълъг клипа, ще го спра на пауза. Добре, почваме. Той ми е любимия мап. Качват ти са. Аз не разбирам какво е. Това май... Аз не разбирам какви са тези двете. Той мисля, че е гърба му. Е това. Почти се качихме. Не. Не знам. Не може да е гърба му, защото това е главата. Все пак. И това ще му направя слушалки. Но първо да му направя косата. По-скоро слушалките ще ги добавя като аксесуар. Или не? Сега ще ги направя. Че ме убиха. Ама че са лоши. Те са лоши, добре. Ето и беше яко. Кой ли ще победи? Ти обичаш ли ме? Кажи добре, ми. ние ли водим за сега? Не знам. Но като гледам, доста се убиват. Убих някой! Вау! И хора ще си кача скина, като го довърша. Добре, аз не знам колко кила имам, не ме интересува. Аз имам 4 кила. Трябва някъде да си пише. Да бе, имам 4 кила. Не, говорите там в настройките някъде. Да, статс. Да, отиваш на статс и там да си пише. Лошо ми е. Искаш ли аспирин? Не. Той е мой човек. Абе, снимай колко си четеш, аз не снимам по половин час. Окей. После ще питам едно нещо, но айде сега да не е пред публика. Ако искаш, спри на пауза. Како сериозно ли? Не, в край на клипа. Добре. Добре. Нали да не спираме на пауза да правим. И така. Айде, аз съм без. Не. Чува. Ти ми прилича малко на TTBR, обаче не. Трябва ти мечка. Трябва ти гъс. Този... този не е лош. Аз съм сигично бъде. Всички го знаем. Мале, кой ме убива? То си не е нормален. Кой ли го казва? Този, който снима. Не ми знае, че снимаш на кой кампа? На моя. Добре, как ме убива толкова бързо? И така. Ники. Кажи, бе. Виж. Виж, бе. И така. Не видя. Вау. И тук са заклещи. Добре, си седят тук на мен. Тук са насра. Виж къде са заклещи. И ти са насра, Ето чупи. Ти не може да чупиш, бе. What the fuck? Така.
Аз съм Ма. Blend mode. Screen. Добре, къде отида в началото, не знам. О май гад! И това беше от мен. Виж, че го Аз виж. бях приятеля му. Лицето му е война. И Нормално. довиждане. Чао, маняци!